Комисар Дарин Димитров, директор на регионалната дирекция пожарна безопасност и защита на населението в Добрич, в студиото на медийна група Добрич. Днес добър ден и добре сте дошъл. Добър ден, благодаря. Вече имате готов анализ на изтеклите пожароопасни сезони, т.е. сезоните лято и зима на 2023 година. Ако направим една ретроспекция, комисар Димитров, каква бе годината за служителите в регионалната дирекция? 2023 година за нас е една нормална година по отношение на противопожарната безопасност и на противопожарната опасност относно пожарите. Това показва и статистиката ни. По нашата статистика, пожарите с материални загуби почти няма разлика в съотношението. Имаме пожари без материални загуби разлика и то главно в помощните операции с около 100 бройки имаме през 23-та година повече помощни операции и всъщност това е разликата от по-голямата разлика от тези 7,5%, с които не са увеличени произшествията. Пожарите определено не са еднакви? Не, не са еднакви. Нашата работа зависи в голяма степен от климатичните условия. Ако годината е сушева, както беше 23-та година, съответно пожарите без материални загуби. Това са пожари в сухи треви, в горски участъци, в отпадъци, сметища, са повече. Ако годината е дъждовна и влажна, съответно пожарите намаляват от те, които изборих, но се увеличават аварийно-спасителните дейности относно отводняване на обекти. Главно от това зависи нашата дейност. Иначе в останалите случаи, те са пожари с материални загуби там, където възникват обекти. Казах вече, че са почти ни същи, разликата е 8 пожара между 22-та и между 23-та година. И пожарите, които за нас са наистина така характерни за нашия край Добруджа, това са пожарите в сухи треви, отпадъци, житни масиви, стърнища. Определено причина за всяка една пожарна обстановка и за всеки един пожар, повечето случаи може би, е човешкият фактор, нали така? Да. Човекът, който е бил небрежен в отношението си. Много малко са пожарите, които са по причина природни явления. Всички останали пожари са главно по небрежност или непредпазливост на човека. Това е човешкият фактор. И умишлени. И имаме умишлени пожари. През 23-та година имаме 6 броя умишлени пожари и още 25, които са в процес на установяване. Тоест, това са пожари, които са отхвърлени основните причини за пожара, като късо съединение. Има много пожари, в които в обекти липсва примерно електричество. В обекти липсва отопление. Обектът не е обитаван. Тоест, всички тези причини, които биха могли да доведат до един пожар, когато се реминират, остават съмненията за възникване на умишлен пожар. И тъй като по време на пожарогасенето нашите служители се занимават основно с гасение на пожара, търсят и причината и ако те не могат да установят, тогава се вика оперативно-следствена група, която в последствие на служител изготвя пожаротехническа експертиза, за да установи точно каква е причината за пожара. Тоест тези 25 пожара, които са с неустановени причини към момента, следва изготвяне на пожаротехническа експертиза, за да бъде установено те умишлени ли са и са възникнали по някаква друга причина. Кои са най-честите локации, на които възникват пожари, според анализа ви за миналата година? Тъй като вече стана повод да споменем, че основните пожари са човешкия фактор, най-много пожари има на територията на град Добрич и околните села. Така. Това са като бройка най-много пожари. А полски масиви или? Те са разпределени, общо взето са разпределени по-равно в всяка една община в нашата област. Но там, където населението е по-голямо, там, където има повече сгради, там съответно и пожарите са повече.
независимо дали са извън територията, урбанизирани територии на града или са в града, там, където хората обитават повече, съответно имаме повече пожари. Нямаме, не може да кажем точно като статистика какво е съотношението. Но най-много пожари стават в община Добрич, община Добричка, тъй като тя е пък съответно най-голямата община на територията на Добричка област. Комисар Димитров, не може ли вече да се говори за пожарна култура? Може, но само отчасти. Тази година имаме само 6 пожара възникнали по време на прибиране на реколтата. Миналата година имахме с 3 пожара повече, като разликата, основната разлика в пожарите е, че за тая година имаме около 100 декара загуби, а за миналата година, 22-та, т.е. имаме около 15 000 декара, т.е. много повече са загубите. Прави впечатление, че когато е пожар опасния сезон, когато се прибира реколтата, селскостопанските производители са наистина по-бдителни и по-внимателни. Но това е само в този период. И тук не говорим за останалите граждани. Пожарите от небрежност, примерно за изхвърлени цигари, са точно толкова, колкото назад в годините. Разминават се съвсем малко, като числа. Тоест, хората, според мен, по отношение на противопожарната си култура, не напредват толкова, колкото на нас не се иска. Въпреки, че ние сме район, имаме 95 км морска граница, имаме много туристически обекти, т.е. имаме много външни посетители, преминаващи. Факт е, че по международния път, примерно, който е Варна, Дуранкулак, където е един от натоварените международни пътища на територията на нашата област, там пожари по причина незагасен и изхвърлен фас през автомобил са много по-малко, отколкото в останалата част на областта. В най-натоварения път, т.е. той е един от натоварените ни пътища и Варна Кардам, Добрич Кардам. На останалите места имаме значително по-голям брой происшествия от незагасена цигара, т.е. цигара е изхвърлена през автомобила. Кой е най-запомнящия се случай от миналата година? Вижте, за нас происшествията се делят по сложност и по характерност. През 23-та година нямаме пожари, които да са толкова сложни, както имало назад в други години. Но през 23-та година имаме така по-характерни пожари, които са пожари и те са една голяма част от тях са пожари без материални загуби. Т.е. те са някъде в суха тревна растителност, в стърнища или в горски масив, но само низов. Т.е. горяла е само сухата тревна растителност, без да са засегнати дърветата. Миналата година имам няколко такива пожари на много голяма площ, при което се изисквало събиране на допълнителен състав и предислоциране на техника от други места, за да могат да бъдат погасени. Имаме такива в община Генерал Тошево, 3 такива пожари, в Добрич имаме около 4, мисля, че бяха 4 такива пожари. На територията на Бълчик и на Каварна имаме по няколко. Характерните ни пожари за 23-та година, понеже беше наистина много сушава годината, пожарите много бързо се разпространяваха на голяма територия и независимо от това, че те са с много малко загуби материални и в повече случаи без, се е налагало мобилизиране на техника и на служители, за да могат да бъдат ограничени, да се предотврати тяхното разпространение в населени места и в горести райони. Техническа и кадрова обезпеченост на регионалната дирекция? Към момента регионалната дирекция по щат е почти запълнена. Тоест, в момента тече конкурс, в който са обявени само 2 вакантни бройки и те ще бъдат запълнени тук до месец, ще бъдат назначени служители. Всяка година има служители, които се пенсионират, т.е. увакантяват се, но в последните 6-7 години периодично, т.е. всяка година веднъж,
поне се обявява конкурс за запълване на вакантните бройки. Не знам как звучи веднъж в годината, но това е може би минималният срок, тъй като обучението на един служител, който постъпи, зависимост от това каква длъжност е изпълнена, дали само пожарникар или пожарникар и водач на специален автомобил, трябва между 6 и 9 месеца. Тоест една голяма част от годината е запълнена в нашите центрове за обучение на служители. И конкурсите се обявяват така, че да може, след като се приключи новото обучение, да започне другото обучение. Затова казвам, поне веднъж в годината се сформират такива обучения и се пускат съответно конкурси. Относно техниката, имаме достатъчно техника, въпреки че имаме и такава, която е по-стара, отколкото на нас не се иска. Тоест, община, знаете, във всяка една община ние си имаме районна служба, каварна са с съвременни автомобили, бълчик с съвременни автомобили. В Албена той е участък с съвременни автомобили, в Добрич и единствено община Тервел, генерал Тошево, Крушари и Шабла не са съвременните автомобили, които не искаме да имат. Но всички останали автомобили са получени по програма, в която е кандидатства нашата главна дирекция. Продължават такива програми. Очакваме тая година още нови автомобили. Но техниката не е здрава и е годна за загасение на пожари. Може само да искаме нещо по-ново, но като количество и като възможности не е достатъчно на този етап. Недобронамерените сигнали или фалшивите сигнали? Нараства ли техния брой или намалява? Миналата година имаме 42 броя сигнали, които ние класифицираме като лъжливи. Те са с 3 по-малко, отколкото предходната година. Но зад в годините те се движат между 30 и 50 сигнала. Тук мога да отбележа обаче, че ние ги, освен като лъжливи сигнали, водим една друга статистика, която е добронамерен лъжлив сигнал. Това е когато наистина има видими признаци за пожар, но не е пожар. И от тези видими признаци има хора, които се заблуждават и сигнализират за пожар. Какво означава видим признак за пожар? Може би ви направя впечатление, понякога в далечината дим. Се вижда нещо като дим. А всъщност това може да е трактор, който оре, има подходящ вятър и вдига прах и пушек, такъв, който наподобява на дим. И когато това нещо се наблюдава от по-голямо разстояние и се виждат гори наоколо, хора сигнализират, че там има пожар. Те изпадат в заблуда, техническа заблуда. Затова ние говорим като добронамерен. Тоест, човека е с добри намерения, но не е разпознал правилно сигналите и признаците за пожар. Но имаме и такива, които хубавото е, че са по-малко. Такива, които се обаждат с абсолютно ясната представа, че там няма пожар. Подвеждат ли се под някаква отговорност по-късно? Да. Имаме практика, има си методика, има ред, в който се дирват с хората, които са подали такъв сигнал и съответно се налага административна мерка. Парична глава. Какво е началото на 2024 година за вас? Или колко сигнала на произшествия са отработени? Повече в сравнение с миналата година, началото? По-малко? Все пак, зимен сезон сме, зимния а то сезон е пожароопасен. Зимният сезон при нас се характеризира с пожари, които са главно от възникнали и са свързани с отоплително вреди. Дали са от късия съединение, защото се претоварва инсталацията, дали са отоплително вреди, които са на твърдо гориво и една от причините е запалването на комините, на комини. Статистиката за месец януари към момента спрямо 2023 година пожарите са почти едни и същи.
Тоест нямаме завишение фрапиращо или фрапиращо намаление. Ние ги наричаме нормална пожарна установка. Значи това, което се случва назад в годините като числа и когато се повтаря за нас, ние го считаме, че това е нормално. Въпреки, че на нас много не се иска да намалеят. Постоянно извършваме превентивна дейност, публикуваме в различни медии, пускаме материали относно пожарната безопасност по време на отоплителния период, защото пожарите са характерни за това. За съжаление, пожарите не намаляват. Хубавото е, че не се увеличават.